И така, от понеделник голяма част от бизнесите, които сега работят, ще бъдат затворени, за да бъде овладяна коронавирус кризата и да бъде намален броя на заразени. Това е поредно затваряне в държавата. Икономическият сектор казва, че от това ще проистекат много фалити. Какво ще се случи? Ще говорим сега с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камера. Здравейте и добре дошла, госпожо Здравейте, Минчева. Добре, зварим. Като стъпим на предишните затваряния, които имахме за заведенията, даже последното случило се преди две седмици, малко повече. Какво очаквате да е отражението върху бизнесите сега, след тези 10 дни, които ги очакват от понеделник? Ами основното притеснение на този етап е дали ще бъдат 10 дните. Дали няма да бъдат и повече. Защото, както вие сами отбелязахте, предното затваряне стартира на 27 ноември, отвориха заведенията на 1 март, успяха да работят едва няколко дни. Освен на заведенията, ресторантите, транспорта. Сега вече изненадата в тази заповед лично за мен е това, че се затварят и магазини, които не са хранителни, с площ над 300 квадратни метра. Защото в крайна сметка целта на всички тези мерки е да се ограничи струпването на хора и много по-логично би било да се определи квадратен метър, площ, която може да взема едно лице в даден търговски обект, да има малко по-така ефективно направени правила за ограничаване на струпването на хора, вместо това отваряне и затваряне, отваряне и затваряне, което така се чуват редица гласове от медицинските среди, че всъщност само удължават пандемията и спомагат на вируса да мутира. Тоест, вие казвате, че ако една част от бизнесите продължаваха да работят, но има ефективен контрол и ясно разписани мерки, всъщност хем бизнесите можеха да работят, хем да се опитаме и да свалим нивата на заразени. Така ли? В крайна сметка ние сме свидетели на различни модели в Европейския съюз, различни държави прилагат... Виждаме, Европа е предимно затворена в последните някои месец. Са изцяло затворени, също при някои да. Пък ресторантите изобщо не са затварени, но работят с някакви строги правила. Има най-различни мерки. Това, което е интересното в случая, че независимо от вида на мерките, хода на пандемията си върви и броя на заразените не спада. Нали, ние търсим някакъв краткотраен ефект. Безспорно са необходими някакви мерки. Въпросът е какви са точно те. Правили се анализ на ефекта от предишните затваряния, защото в крайна сметка ние от дълго време настояваме за едни обективни критерии при какво число заразени на 100 000 следва затваряне и в обратната посока при какво намаление на числото на заразени, на заети легла в болниците следва отваряне. Защото сега ние сме се фокусирали върху ресторантите основно, защото са най-потърпевши. Един ресторант не може да отвори просто да отключи вратата. Той трябва да зареди стока, той трябва да върне на работа персонала си, който е бил или в неплатен отпуск, или е бил съкратен. Нали, тези неща не стават от днес за утре. Неприятна е ситуацията. Питахте за това какъв ще бъде ефекта. Правиха се различни прогнози от различните международни организации и институции за спада в брутния вътрешен продукт на държавите. Знаете, че тези прогнози се измениха от лятото насам няколко пъти. Mm-hmm. Най-естественото, което може да се очаква при такова развитие на пандемията е всъщност да има едно забавяне в възстановяването, което се очаква макар и плахо през тази година. Всъщност, ако ние говорим за затварянето и всичко, което проистича от него, тук трябва да споменем, че по различни програми и сега ще бъдат отпускани различни помощи за подпомагане на затворените бизнеси. Какво се случи, има ли проследяемост с онези казуси, в които стана така, че някои хора чакаха с много месеци да получат тези компенсации? И много хора получиха компенсации, много хора продължават да ги чакат. В това число направихме едно така блиц допитване до наши членове, които са в ресторантьорския бранш. Около 47% казват, че са получили
сумите за компенсация от затварянето през ноември, декември, тези януари. Тези 24 лева прераснали в 75 на 0. Говорим за обезщетенията за бизнесите. А, за бизнесите, да. Мерките са два типа. Едните са насочени към фирмите, другите са насочени към техните работници. Да. Защото в крайна сметка за един работодател перото за заплащане на заплати е една част от разходите му. Той има и редица други фиксирани разходи, които всъщност са по предложение на бизнеса се направи тази програма, която се изпълнява от НАП, за да се превърне НАП в разплащателна агенция в този период на криза. Сега има разработен вече механизъм, за да се случват по-бързо нещата. Надяваме се наистина да има бърза реакция за обезщетяване на тези, които сега са затворени, защото трябва да се направи вероятно нова процедура, която да бъде одобрена от комитета за наблюдение, да бъдат преведени средствата към НАП и да могат фирмите да кандидатстват. Което няма как да се случи в тия 10 дни. Което разбирате, че в тия 10 дни много трудно може да се случи. Ще се случи пак с забавяне. Неизвестността е това, което така е голямото предизвикателство в справянето с тази ситуация. Сега, аз разбирам какво казвате. От едната страна стои бизнеса, който казва някак трябва да се спасим и да излезем от това и да спасим бизнеса си и хората, които работят за нас. Ние им плащаме заплати и осигуряваме. От друга страна, в този спор стоят лекарите, които казват, ако не затворим, ще загубим много човешки животи. Кажете сега, как да намерим баланса между здравните и икономическите последици от тази криза? И ако трябва да търсим мястото, на което да поставим тежестта, къде ще е то? Аз не знам дали бихте попаднали на събеседник, който да ви каже как да намерим този баланс. Виждаме, че цял свят се опитва и да успява. За съжаление и медицинската общност е разделена. Едни са за оставяне на пандемията да премине през населението, за да може по-бързо да се намали темпа на заразяване. Други са привърженици на пълни затваряния. Но това разнопосочно говорене в крайна сметка показва и различните тези, но от друга страна не помага на хората да се чувстват по-спокойни и по-сигурни. Ама, аз ще ви върна малко назад, защото вие казвате призиви за затваряне, но само преди няколко седмици от високата политическа и експертна трибуна чухме, че ако има мерки, те са строги, но никой не ги спазва, то няма никакъв смисъл от тях. И такова изречение чухме. Това е абсолютна истина, според мен. И е съвсем нормално и очаквано, че ако не се спазват мерките, от тях няма смисъл. Трябва да има контрол и самосъзнание. А, точно това е думата контрол. Какво казвате, че тук ни куца контрола по спазването на мерките ли? Не, казвам, че мерките са непоследователни, хората не ги разбират и затова голяма част от тях не ги спазват. Ако ние имахме една ясна концепция, пак ви връщам на предвидимата среда, на някаква прогнозируемост, за да знаят хората, че няма... Февруари месец имаше едно изказване, че предстои трети пик, трета вълна, която се дължи на британския щам. Това нещо беше обявено преди да се отворят ресторантите. Изрично беше казано, че те нямат отношение и няма да имат отношение. Бяха дори нито похвалени учениците, за нито начина, учениците, по който се организирали. Да, които тръгнаха на училище. В крайна сметка, защо изобщо ги отвориха, като сега след 10 дни ги затварят? Уж за 10 дни. Нали, какъв сигнал се подава до тези хора? Ама вие песимисти сте, че това затваряне ще е 10 дни? Или вашите колеги са песимисти? Ами аз и в медиите сега прочетах изказване на... Не мога да цитирам точното име, лекар в Пирогов, който казва, че за 10 дни няма как да се потуши пика на пандемията и няма как да се види ефект от мерките. Същите опасения изказаха и от редица браншове в през днешния ден на база на горчивия си опит до тук. Тоест, когато ние създаваме една атмосфера на недоверие, нормално е хората да имат съмнение в това, което се обявява. И всъщност това е най-големия проблем като общество, с който може да се справим. Реално звучащи ли са думите на хората от затворените бизнеси, които казват, че ако това затваряне продължи повече от 10 дни,
всъщност ще видим много фалити. Сега хора, които няма да се върнат към бизнесите си. Пак по данни на бранша, около 20% не са отворили изобщо след предходното затваряне. В чисто юридическия смисъл, отстигането до фалит, това нещо отнема време, за да може статистически образно да се проследи. Да. Така, че... Хора, които ще загубят бизнесите си, айде, ако трябва по-популярно. Много вероятно и да се разделят с тях без да фалират, да продадат това, което имат. Има различни начини човек да се раздели с един бизнес и без да е фалирал формално. Но в крайна сметка, ако така продължаваме и се окажат верни тези тревожни така прогнози, че ваксината всъщност няма да сложи край на пандемията и че през есента ни очаква четвърта вълна, много ще им е трудно да се задържат на пазара. Тогава какво? Трябват ни нови мерки в подкрепа на бизнесите, които са най-потърпевши, или ни трябва генерално нов план, с който да опитаме да се справим? Най-малкото ни трябва укрупняване на сега съществуващите мерки, защото в момента има няколко на вид мерки и за работници, и за предприятия. Трябва да има една трайна уредба, трябва да има яснота, за да знаят хората в период на криза какво се случва. И репортажа преди нашия разговор всъщност така показва как за едни има, за други няма, което е съвършено неправилно, а и едва ли е търсен ефект, когато е разработвана въпросната мярка. Добре, според вас, ако тогава твърдия локдаун, казвате, гледаме и опита в Западна Европа, ако твърдия локдаун не дава този резултат, който искаме, просто отлага проблема, т.е. кой е варианта, който ни трябва, за да намерим баланса между това бизнеса някак да работи, да не остават хората без работа, а от друга страна и да поддържаме кризата в някакви поносими граници? Бих ви отговорила последния начин, който няма да е верен, разбира се. Най-малкото може да се направи анализ на вече свършеното досега. Но тук отиваме отново на втория вектор, неизвестен, че вирусите мутират. И ние не можем да разчитаме, че това, което е било преди, е същото, което ни чака и занапред от медицинска гледна точка. Тоест, ако поне вируса беше постоянен, можеше да се каже да се направи анализ на прилаганите мерки, да се видят слабите места и да бъдат отстранени по някакъв начин. При всяко положение е добре преди налагане на специално на икономическите ограничения, те да бъдат съгласувани с работодателските организации, защото при нас членуват широк кръг от браншови организации. И вместо след публикуване на заповед на министъра на здравеопазването да пристигат десетки писма сега от строителния бранш казват, вие затваряте строителните хипермаркети, това означава спиране на строежите и на строителството. Защо? Нещата са много свързани, имат специфики и много е трудно министъра на здравеопазването да ги съобрази. Не му е и работа. Той, неговата е работа е да се грижи за здравето. Оттам нататък обаче държавата трябва да осигури такава комуникация, в която да взима възможно най-добрите решения. Очевидно е, че ще има ограничения и за напред. Очевидно е, че ще има хора, които ще загубят бизнесите си. Но ние наистина като общество и като социални партньори трябва да се мобилизираме да си бъдем взаимно полезни, за да налагаме мерките по възможно най-щадящ начин. Да излезем от кризата с минимални загуби, ако мога така да го кажа, и въздравени в икономически аспект. Благодаря ви за разговора. Продължаваме веднага след рекламите. Останете с нас. Предвиждат закриване на 60% от съществуващите у нас домове за хора с увреждания до 6 години. Цялостното затваряне на институциите до 2035 година.